ето в автобуса, който не иска да вземе училищния автобус, който не иска да вземе деца в Монтана да ги кара в училище в Монтана. Сега ще видим, пак отказа на момчето да го вземе. Сега ще видим на къде кара този, краде нафта ли или екаре, ако ни вярвате. Автобуса завива, пак отказа да вземе дете. Карай, карай, карай! Какво ти каза тази сутрин? Дайте ли друг курс, не мога да... сега карам на второ и директно отивам на... момента чакаме. Дали ще имам да фанем автобуса? Пътът е чист. Ека е, зад автобуса караме, дами и господа. Пак се правят каквото си искат в тая наша държава. Не взима деца, крадат общински пари. Е, това е мафията на ГЕРБ. Май да ни не избяга. Караме по линията на ученически автобус град Монтана, която току-що отказа да качи момче за спортното училище, като каза, че са сменили линията. А кой им дава правото да сменя линиите? Караме регистрацията на буса, я виждате. Монтана 6228 ВС. Министерството на образованието и науката.